Сега ще ви покажа един бърз урок с работа с Motec телеметрията. След като я стартирате от иконата и сте си създали вече своя проект, от листа с Project Name може да си изберете вашият проект, с което ви стартира и самата телеметрия. Следващата стъпка е да се заредите обиколките, които искате да сравнявате или да разглеждате в тази телеметрия. От менюто File, Open Log File, се избирате обиколките, които вече сте записали в самата игра, временна игра, което става с клавишна комбинация Ctrl и M. В случая ще си избера тези две обиколки. С двойно кликване на мишката върху тях ви зареждат в този списък с избраните обиколки, давате Open и вече са заредени. В ляво менюто Data можете да си посочвате коя от двете обиколки да ви бъде основната, като основната си изберете с кръгчето, а другата обиколка може да използвате за сравнение спрямо първата, си избирате с черното квадратче или зелено, ако имате трета по-долу. След това предстои да разгледаме самата програмка. Тук в Samples менюто има най-различни подкатегории, като първата е графика на двигателя, на G-Force натоварването в завоите и скоростта през цялото време в пистата. Както виждате тук горе, ако приемем, че от началото до края на тази графика това е интервалът на една обиколка на пистата, то тя е разделена на завои, като както виждате това разделенията са на сиво и черно. Започва с старта права сиво, след това завой едно с черно, след това следващата права отново сиво и така цялата писта е разделена на прави и завои, за да можете по-лесно да си разглеждате точно момента, който искате да видите от пистата. Супер удобно е направено. Следващата функция отново е с оборотите на двигателя, скоростта в завои, но и по-долу вече виждате новите графики, които са самите обороти на двигателя, скорост и телеметричните данни на работа с газта, спирачката и воланът. Нека пусна графиката да върви, за да видите по-добре. Като тези всички параметри от сорта на цветове, стойности могат да бъдат променени от вас по личен избор и удобство. С дясно копче на мишката натискате върху гаджета и давате Properties. И тук ви излиза прозорец с тези менюта, където можете да се настройвате всички тези параметри. В случая аз съм си избрал оборотомера да ми е от 8 до 20 000 оборота. Цветовете съм си ги настроил по този начин от 10 до 16 000 оборота с зелено, от 16 до 18 с оранжево и от 18 до 20 с червено, като тези параметри могат да бъдат променени много лесно и бързо. Тук гаджета за скоростта могат да бъдат променени отново, да се добавяте цветове от различните скорости. Също така може да бъде променен и броят на цифрите, които виждате в момента. В случая съм си избрал 12 такива, може да изберете повече или по-малко. Съответно се променят стойности на тези цифри. Това можете да си го изчислите самички. Според зависи какво искате да постигнете като показания. Също така може да се промените и размерите на тези гаджети много лесно, както и тяхната позиция. Следващото, което е интересно като поддръжка на самата програмка, е секторните времена. Това са продължението, на което вашият булет минава в самия завой като времетраене. Може да се сравняват това спрямо
различните обиколки и да правите разлика за това колко бързо сте минали през даден завой, през едната и през другата обиколка, и след това да видите защо, откъде е дошла тази разлика, като разгледате останалата част от телеметрията. За съжаление, работа с окачването не се поддържа от тази телеметрия. Това е също много друг интересен гаджет, Track Reporter, който виждате пряко сравнение между двете обиколки на пистата, и така видимо може да видите къде губите или печелите спрямо другата обиколка, спрямо предното минаване, примерно този завой. След това в следващото меню Driver отново най-различни други показатели, където вече имаме и показателите на скоростната кутия, кога сменяте предавките, тук долу GeForce натоварване отново, това е Steering Angle, което означава ъгълно завиване на волана. Тук отново най-различни показатели. Track Reporter Cornering Speed, това е скоростта ви в различните завои. Също много интересно. Следващата опция е двигател, като тук най-вече оборотите на двигателя може да сравнявате. Също така Engine Temperature и Engine Oil Temperature, това са температурите на самия двигател, на охладителната течност и на маслото на двигателя. Също нещо полезно. Скоростната кутия, като тук единственото, което може да бъде полезно е тази графика, която ви показва скоростта в завой, оборотите и съответно се разбере на коя предавка сте в случая. Спирачките показват температурата на спирачките и тяхното сравнение. Това ви показва в коя част от пистата как се натоварват спирачките и как се охлаждат съответно. Също много полезно, особено за писти като Канада, където спирачките са изключително натоварени. Това е максималната и средната температура на самите спирачки. Следва окачването, където всъщност нямаме никаква информация за него, съжаление. И гумите, за това как те се износват. Като за гумите мисля, че трябваше определена настройка, за да видите техните показания. Общо взето, това е програмката, която се надявам да ви бъде доста полезна.